Приятели, нека да започна наше събиране този ден с молитва, с която да почетем нашия Господ и Спасител, да застанем пред Него и да му благодарим за тази прекрасна възможност, която ни е дал да бъдем заедно отново и в Неговото присъствие да слушаме за Неговите дела в историята, как Той е вършил делото си, за да разширява царството си, да прослави святото си име. Нека да започнем с молитва. Аз ще помоля пастир Станислав Алексиев, който е нашия лектор днес, да се помоли. Святи и праведни Боже, благодарим Ти, че можем да сведем глава пред Теб, Господаря на живота, Господаря и на историята. Благодарим Ти, Господи, че Ти движиш всичко в нашия живот и ние знаем, че няма нищо, което да става или да не става без Твоето знание. Молим Те да ни благословиш сега, събрани заедно, за да научим нещо повече за това, което Ти правиш в нашия реален живот. Благослови ни и ни помогни да се нахраним от това, което ще чуем. В името на Господ Исус. Амин. Много се радвам, че сме заедно. Благодаря Ви за това, че отделяте от скъпоценното време в този почивен ден, за да бъдете тук и надявам се наистина да бъде полезно и приятно това време. И сега пастор Станислав Алексиев ще ни представи една изключително интересна лекция за Мартин Лутер. Нека да слушаме с внимание и след това ще имаме време за въпроси, след като свърши, така че и време така за свободни разговори. Затова решихме този път да дръпнем часа един час по-рано на събирането, за да имаме това време повече заедно. Благодаря. Защо Мартин Лутер, след като става въпрос за пуритани? Мислихме си много с Николай откъде всъщност да започнем и кое да бъде основоположното. И според мен, така се съгласихме заедно, че доктор Мартин Лутер е този, който всъщност дава бъдещите искрици на пуританското движение и се надявам да успея да ви убедя, че това е така. За него е писано много, може да се намери много материали. Той, за разлика от Жан Калвин, е екстровертен човек. Говори за себе си много, дебатира също много. Така че за него литература може да се намери. Затова аз прецених, че по-скоро ще се опитам да ви обясня ранният Лутер. Този, който всъщност много малко познаваме и може би тесните специалисти познават повече. Лутер в неговите ранни години след реформацията и особено ще спра вниманието ви върху два дебата, които според мен са основоположни за разбирането въобще на богословието на Мартин Лутер. Дебатите в Хайдълберг и в Лайпциг. Но нека преди това да ви кажа все пак малко за него. Той е роден и умира в Айслебен в Саксония, умира на 62 години. Роден е на 10 ноември 1483 и умира на 18 февруари 1564 година. Умира в родния си град по случайност, защото е поканен там на поредния дебат. Той отива, провежда се дебата, проповядва и се разболява много тежко и умира. Ако ме попитате изобщо в кое време бих живял, в никакъв случай не бих живял по неговото време, защото нивото на медицината е било страшно ниско. Да си здрав и да се чувстваш така, както ние се чувстваме днес добре, е било изключително рядко. Даже бих казал, че никой не се е чувствал така. Така че много бързо Мартин Лутер умира в своя роден град. Сам, без своята съпруга. Първото нещо, което би трябвало да запомним, когато мислим за него, особено от призмата на 21 век. Помнете винаги. Мартин Лутер е средновековен човек. Средновековен човек. Знаете, 1505 година, когато той се връща към своето родно място, пада светкавица близо до него, той коленича на земята и казва: "Света Анна, ако оживея, ще стана монах." До тогава той е учил право.
Защо на Света Анна се моли? Защото Света Анна е закрилницата на миньорите, баща му е бил миньор, а и същото време е закрилница на тези, които тя е срещу, пази хората от грамотевици. Така че съвсем контекстуално се моли, но средновековен човек. За него дяволът е истинска личност. Когато той казва, че дявола го среща, той наистина вярва и вижда, че дявола го среща. Абсолютно необяснимо за нашето съвремие днес. Но помнете това, защото това ще бъде както революционно за него, така и ще обясни някои негови разсъждения, начина по който той мисли. 1507 година е ръкоположен за свещеник. Освен, че е монах, той е свещеник. Защо е важно това? Той завършва богословие, той е доктор по богословие. Защо е важно, че е свещеник? Защото богословието за Мартин Лутер минава през него. То минава през личността. То никога не е само между ушите. Никога не стои само там някъде на академичните катедри. Това, в което вярва човек, определя начина, по който той постъпва. Това за Мартин Лутер е много важно. Практиката и теорията. Както е казвал един католически епископ, говори се за сексуална революция, елате в моята изповедалня, ще видите за какво става дума. Когато ти наистина слушаш изповедите на хората, когато кръщаваш, когато погребваш, когато проповядваш на тези хора, когато ги обгрижваш, тогава богословието преминава през тебе и се формира по един различен начин. То е живо за Мартин Лутер. Той става богослов и пастир едновременно. 1515-1516 година преподава вече, той е професор във Витенберг. Витенберг става, така се каже, университетския град на Европа. Малко градче, но всички се стичат в неговия университет. Преподава римляни. И тук той се сблъсква с истинността на Божието Слово. Вълнува го темата за състоянието на вярващия под Божията благодат. Изобщо за него това как един Бог прощава на него самия този толкова отявлен грешник стои като въпрос номер едно. Той е в манастира. Ходи да се изповядва толкова много на ден, че свещеника, който отговаря за изповедалнията, те се въртят, му казва, повече не искам да идваш. Другите монаси не могат да им видя лицето, ти ме затрупа с твоите грехове. Такава чувствителност има той към греховното. И затова тази тема, затова как един справедлив Бог, един безгрешен Бог, един свят Бог ще оправдае грешника, го занимава изключително много. Той търси темата за Божията благодат и вярващия в посланието към римляните. Забелязва, че в римляни се говори много за грях. Че апостол Павел използва език на смърт, казва той. Той разбира, че това не е състояние на човека, а е неговата същност, неговия статут. Смъртта не е събитие от живота на човека. Човека по естеството си е смъртник. Той е ходещ труп. Революционно, предвид неговото католическо образование, средновековно подчертавам образование. Изключително интересни твърдения изважда той от своето преподаване на посланието на апостол Павел към римляните. От друга страна, Лутер заключава, че и оправданието също е статут на човека. То, оправданието, не е едно събитие, някога си се случило някъде си. Праведникът е ходещ светия, истински жив човек. Изучаването на посланието на апостол Павел към римляните променя коренно възгледите на Лутер за човека, неговата антропология. И това ще даде дълбоко отражение по-нататък в неговите размисли. Вие ще видите как те се разширяват около тази идея. Първият диспут, за който ви говорих, се състои в град Хайделберг през април и май месец на 1518 година, една година след като той закачва своите 95 тезиса. Това не е нарочен диспут, такъв, който да го предизвикат него, за да може да го сразят. Той вече набира известност, естествено, но това е едно редовно събиране на саксонските свещеници от саксонската енория. Някои от вас тук са от Съюза на евангелските съборни църкви, други не са. В нашия църковен съюз
не знам как е на друго място, но редовно на 3-4 пъти в годината пастирската колегия, всички ръкоположени пастири се събираме, понякога изучаваме нещо от Словото, насърчаваме се и разглеждаме делата на Църковния съюз. В повечето случаи става въпрос за работно събиране. Такова едно и това в град Хайделберг през април месец 1518 година. Дебатите се състоят в два етапа. Първите дебати са богословски дебати, вторите са философски дебати. Философските дебати са критика на Аристотел в богословието. Това е много важно да се знае, но Мартин Лутер не е поканен да дебатира на философско ниво. Той е поканен да дебатира на богословско. Ще дебатира с Ленард Бейер. И Мартин Лутер построява своите дебати по много интересен начин. Неговите богословски тезиси са 28. От първи до 12 тезис, забележете се с какво се занимава. Закона и делата срещу истинската праведност. Закона и делата срещу истинската праведност. Той вече започва да формира в себе си неща, които по-късно ще развие в своя коментар към галатяните. Много ясно става. От 13 до 18 тезис, обърнете внимание на думата, която използва. Импотентността на човешката воля. Импотентността на човешката воля. Безсилието на човешката воля. Човекът за него е мъртъв. Той не може да направи кой знае какво. Основоположено за реформаторското учение това. И по-късно за пуританското движение. Човекът е мъртъв, човешката воля е импотентна. Тя не може да направи нищо. От 19 до 22 тезис е същинското богословие на Мартин Лутер. Там той говори за богословът на славата и богословът на кръста. Много интересно, отново забележете, не говори за богословието на славата или богословието на кръста, а говори за истински жив човек, който изповядва едно нещо, действа според това, което изповядва, постъпва според това, което вярва. 19-ти тезис от тези 19 до 22. Не може да се нарече богослов този, който гледа на невидимите неща у Бога, като че ли те са ясно разбираеми от творението. Не може да се нарече богослов този, който гледа на невидимите неща у Бога, като че ли те са ясно разбираеми от творението. С други думи, ако аз гледам на властта на един министър-председател, било то на България, било то на Великобритания, дето не може да ги изкара един Брекзит да направят, един министър-председател и гледам как той упражнява силата си, и аз автоматично заключа, че и Бог упражнява силата си и властта си по този начин. Аз не съм достоен да се нарека богослов, според Мартин Лутер. Защото виждам невидимите неща у Бога и си ги представям чрез видимите, така както аз ги разбирам. 20-ти тезис. Може да се нарече богослов този, който възприема видимите и изявените неща у Бога през призмата на страданието на кръста. Може да се нарече богослов този, който възприема видимите и изявените неща у Бога през призмата на страданието и кръста. Бог изявява себе си, според Лутер, през въплъщението, до страданието и на кръста, като кръстът е точката, която най-ясно виждаме Бога, изявен в Христос. Той вижда как Бог се разкрива чрез въплъщението, страданието и кръста. И за него това е от изключителна важност. Това ще го държи, това учение ще продължава да се развива у него. Първа, втора и трета глава на първото послание към Коринтяните. Знаете, кръстът, той е безумие за света, но за нас вярващите е сила за спасение. 21-ви тезис. Богословът на славата нарича злото добро и доброто зло. Богословът на кръста нарича нещата такива, каквито са. Богословът на славата нарича злото добро
и доброто зло. Богословът на кръста нарича нещата такива, каквито са. На пръв поглед някаква мижева сентенция. Но нека да се замислим. Как богословът на кръста нарича нещата такива, каквито са? Фокусът е отново на кръста от една страна, но от друга страна, откъде взема той нещата такива, каквито са и ги нарича такива, каквито са? Откъде? Словото. От Библията. Той ги нарича такива, каквито са, от Божието откровение. Ето нещо основоположно отново за Мартин Лутер. По-късно той ще го развие. Основата е Божието Слово. Това става същностно и за останалата част от реформацията и за пуританите. Божието Слово. Ние днес в 21 век много лесно някак си повтаряме, че Библията е наш авторитет за вяра и практика и така нататък. Е изтъркани до болка фрази, но това го казва той 1518 година. И при положение, че е бил католически монах. Интересно, въпреки че нали, той поради неговото образование остава такъв средновековник, бихме казали ние. Цвингли, който е с няколко седмици разлика, те са съвременици, той е хуманист, защото той е учил в университет, той не е учил в монашески манастир. Така че за Мартин Лутер това са наистина революционни такива твърдения, неща, които коренно променят по-нататък хода на богословието и въобще на църквата и на развитието на църквата. 22-ри тезис. Мъдростта, която вижда невидимите неща у Бога, така както би ги извършил човека, е напълно надута, сляпа и закоравяла. Той използва такива бомбастични фрази доста често. Мъдростта, която вижда невидимите неща у Бога, така както би ги извършил човека, е напълно надута, сляпа и закоравяла. Богословът на славата, според него, носи слава на себе си. Не носи слава на Бога. Той затова го нарича богослова на славата. Докато богословът на кръста, той държи погледа си вторачен в делото на Господ Исус. Последният 28-ми тезис. Изключително интересен, основополагаш отново. Божията любов не намира, а създава това, което ѝ е угодно. Любовта на човека идва според това, което на него му е угодно. Божията любов не намира, а създава това, което е угодно. Любовта на човека идва според това, което на него му е удобно. Е, и какво от това, на пръв поглед? Да ви питам вас, мъжете, как се запознахте с вашите съпруги? Как се влюбихте по-скоро в тях? Ще ви кажа аз. След като вие не щете. Видях съпругата си. Бъдещата. Изключително впечатление ми направи като външна фигура, личност и така нататък. По-дълбоко впечатление ми направиха дълбочината на въпросите, които тя задаваше. Толкова духовни, толкова дълбоки. И това ме впечатли. Но забележете какво се получава. Аз виждам някого, нещо в него ме впечатлява и аз откликвам. Човешката любов е откликваща любов. Божията любов, казва Мартин Лутер, е творческа. Тя създава. И какво от това? Приложете го сега към спасението. И всичко ще се дойде на мястото. Бог не откликва на човека. Бог създава в него нещо. Защо? Първо правило, човек е мъртъв. Бог не откликва на това, което има у човека. Той създава у човека. Ето ви основата изобщо на нашето вярване днес. Тя идва от тук, от този хайделбергски диспут. След като приключва този диспут, пред лятото на 1518 година, Лутер е поканен в Дрезден, в един доминикански манастир. Поканен е на пръв поглед е така да седнат и да си поговорят. Той е августински монах, доминиканците са друг католически орден. Разбира се, по това време бирата и виното са били предпочитаното питие, защото водата не е била чиста, казват. Не знам дали е точно така.
Мартин Лутер е известен с това, че той обича тези две питиета. В манастира естествено има бира и вино. Бирата и виното се леят като бира и вино. И Мартин Лутер се напива. Ами да, и като пиете, се напивате, нали? Така, и тогава един от монасите в манастира, известен като Козела на Дрезден, му задава следния провокативен въпрос. Доктор Лутер, какво мислите вие за творчеството на Тома Аквински? Тома Аквински е най-големият богослов на католическата църква. Въпросът е изключително провокативен. Естествено, доктор Лутер ги наговорва едни. Улял се е малко. Но тогава няма СРС-та, няма камери, няма записващи устройства. СРС-тата тогава са били живи. Един монах, естествено той трябва да бъде трезвен, застава от другата страна на вратата и записва всичко, което чуе от гръмогласните уста на пияния Лутер. Светкавично писмо се изпраща до Ватикана. На 7 август 1518 година Мартин Лутер е поканен да отиде в Рим. Разбира се, на него му става ясно какво ще се случи. Следва да дебатира с някой си Мацалини. Папата помолва един от своите богослови, Силвестър Приери, да напише памфлет срещу Лутер. Приери пише книга срещу него, като казва, че е написал за 3 дни. Толкова елементарно било това негово лутерово богословие. Няма с кой знае с какво да ни впечатли. 3 дни съм го свършил. В отговор Лутер не пише нищо срещу него. Не му отговаря директно. Той препечатва книгата на Приери в много екземпляри със своите възражения вътре и я разпространява. Мартин Лутер е бил много дълновиден човек. Изключително находчив. По този начин го сразява. Той вярва в силата на печатницата. Дотолкова, че понякога, не понякога, но много често избира шрифтовете какви трябва да бъдат. Използва медията, тогава най-жива медия по това време. Даже има една такава книга, която се казва Брандът Лутер. Той създава своя собствена търговска марка, ако щете. Има свой собствен художник, който се казва Лукас Кранах Стари. Той рисува всички портрети, известни до сега на Мартин Лутер, са рисувани от Лукас Кранах. Използва абсолютно всичко, само и само да разпространи колкото се може по-бързо своето учение, защото вярва в него. Така че го сразява моментално. Лутер естествено не иска да отиде в Рим и пише до личния секретар на Фредерик Мъдри, лорд електора на Саксония. Между другото, Фредерик Мъдри много, много харесва Лутер и го пази като зеницата на окото си, не допуска никой да му навреди. Но той никога не се среща с Лутер лично. Запазва неутралитет, защото ако нещо се случи, нещо стане фал, да кажа, аз не го познавам и да бъде чист и откровен, наистина да не го познавам. Но Лутер и секретаря на Фридрих Мъдри, Спалатин, са много близки приятели. Той пише писмо до Спалатин и го моли да ходатайства пред Фредерик Мъдри, ако ще бъде съден, това да стане на немска земя. Въобще, Мартин Лутер много обича Германия. И не случайно по-късно нацистите използват това. Много лесно могат да извлекат от това национализъм и да го превърнат от обич към родината в национализъм. Той иска да бъде съден в Германия. Папата го нарича онази пияна немска свиня. Но така или иначе, Фредерик Мъдри се съгласява. И през от 12 до 14 октомври 1518 година в Аусбург Лутер е разпитван от кардинал Каетани.
който му казва накрая да се откаже от своите твърдения, защото те граничат с еретичното. Още не са еретични, но много са близко. Тогава се намесва лорд електора Фредерик Мъдри, който заявява на папския прелат, че в Саксония не намират Лутер за еретик. Няма да ти го пратим обратно. Лорд електор е имал доста силна власт по това време, по принцип. Така че Мартин Лутер е запазен и той остава в Витенберг. Какво прави там? Докато дойде време за дебата в Лайпциг 1519 година. Той прави реформи в университета в Витенберг. И то какви? Два от предметите върху богословието на Тома Аквински са свалени от програмата на студентите. И са заменени с други два. Можете ли да познаете с кои два? И Николай мълчи, значи никой не може. С еврейски и гръцки са заменени. Забележете, връща обратно към Божието Слово в неговия оригинал. Защото той вярва, че само писанието е авторитет. Още въпроса по времето на реформацията е въпроса кой е авторитета. Кой ти казва на тебе, представете си цялата гвардия на католическото богословие срещу един единствен човек. Само ти ли си стигнал до това заключение? Защо ние не можем да стигнем до същото? Кой е авторитета? За него словото е авторитета. Преподавателя по гръцки език е Филип Меланхтон, който е много близък приятел на Мартин Лутер. За разлика от бомбастичния Лутер, човекът е много обран в себе си, изключително академичен ум има. Той всъщност формира цялото Лутерово богословие по-късно в Аусбургската изповед на вярата. Обръща се основна роля на писанието. Когато той преподава, значи има коментари на Лутер преди реформаторския период и след това, след реформаторския период. Разликата е, че преди реформаторския период Мартин Лутер е вземал големи части, например, от книгата Псалми и ги е коментирал така като цяло тяло, като цял абзац. Сега това, което прави, започва да коментира стих по стих в неговия контекст. Днес богословите правят същото. Това от времето на Мартин Лутер. Проповядва се по този начин. Нарича се тълкователно проповядване. Така че той прави изключително голяма реформа в Витенберг. Идваме до юли 1519 година. Поканен е да дебатира в Лайпциг срещу Джон Ек. Само че не този Джон Ек от Вормс, а Джон Ек от Лайпциг. Преди или около дебата Джон Ек пише книга срещу Лутер, която се казва Обелиск. Обелиск е ръжен, връх на нож, острие. Лутер пише също своя книга, която можете да познаете как се казва. Не, по-късно е тя. Астерикс. Точно така. Астерикс значи звездичка. Между другото, то филмчето е направено точно как се спасяват от католиците тези смешни човечета, да, галите. Така че има забежка в това отношение. Денят преди дебата Мартин Лутер проповядва в Витенберг. Църквата е фрашкана, няма място. Затова те преместват събитието в аулата на университета, откъдето той проповядва. Това е деня преди дебата. Джон Ек е там. Всички са там. Само си представете напрежението. Можете ли да познаете текста, върху който той проповядва? Не. Един по-самоубийствен текст. Матей 16 глава от 13 до 20 стихове. Когато Христос, Петър изповядва, че Исус е Христос. И той му казва, върху тебе, върху тази канара ще построя моята църква. В нея той заявява, че Христос е главата на църквата, а не папата. Че Петър не е папата в Евангелието, а е църквата. Че ние всички, казва той, притежаваме ключовете за небето. С това, на това посредата Джон Ек почервенял излиза и казва, това е бухемско.
и напуска. Защо Бухемско? Защото той твърди, че Мартин Лутер е последовател на Ян Хус, който е от Бохемия. Ян Хус твърди почти същото, само че той е малко по-средновековен. Той казва, да, папата не е глава на църквата, всички ние сме свещеници в църквата, но никой не знае дали е наистина член на църквата или не е член на църквата. Следователно, тъй като никой не знае дали наистина е член на църквата и папата не знае дали е член на църквата, следователно той не може да бъде авторитет на църквата. Затова и го изгарят. И вие знаете тази, това, което той казва. Сега изгаряте една гъска, защото неговото име наподобява думата гъска, но след 100 години един лебед ще дойде, който вие няма да може да унищожите. И ако отидете в лютерански църкви, традиционни лютерански църкви, амвоните са във формата на лебед. Защото Мартин Лутер счита, че това е пророчество за него. 1416 година в Констанц след Констанцкия събор го изгарят Ян Хус. На следващия ден Лутер се появява в Лайпциг с голяма група въоръжени студенти. Представете си този театър, който се развива. Влизаш със своята свита и те всички са въоръжени до зъби. Отиваш на дебат. Защитава се с цитати от словото изключително. Ек го обвинява публично в хусизъм и уиклинианство, че е последовател на Джон Уиклиф. На това Лутер казва: много от осъдените точки на събора в Констанц през 1416 година са християнски. И това е основоположно също. Какво иска да каже той на църквата? Той иска да каже на църквата, че тя е осъдила един човек за еретик, като е потъпкала християнски принципи. С други думи, авторитета на църквата веднага пада. Това е също основоположно. По-късно ще се развие в неговото мислене. Остава само да се позовава на Словото. Нито църквата, нито папата, нито съборите имат най-висшия авторитет. Защото и събора в Констанц бърка, тъй като осъжда човек на базата и на християнски принципи. Както казахме, всичко по време на реформацията е въпрос на авторитета. Лутер издига сола скриптура. Единственият авторитет, който по-късно продължава да се развива и за който хора дават живота си дори и пуританите. Благодаря ви, аз бях до тук. Ако имате нещо, само толкова, нали? Исках да спра вниманието и върху тези два дебата, защото те са в основата. Те са като големи скоби, които всъщност побират по-късно Лутер. По-късно той ще напише и робството на волята, 1525, ако се не лъжа. Коментари върху посланието към галатяните. Но това е в основата. По този начин той скъсва с учението на католическата църква категорично. Като отрязва авторитета на папата и на църквата изобщо. Той казва с други думи, че църквата е погрешима, както и ние днес твърдиме. Църквата може да сбърка. Въпроси? За Астерикс и Обеликс. Този мъдрия, да, дето го защитава, той германски лорд ли бил? Да. Защото после германските лордове заставят срещу императора, нали го защитава. Така е. Да. Германия по това време е част от голямата, великата Римска империя, точно така. Свещената Римска империя. И тя е разделена, мисля, на 7 отделни, да ги наречем, графства, в които всяко едно от тях се нарича, избират си един лорд-протектор. Лорд-електор, който има вероятността да бъде избран за папа.
Не за папа, а за император, извинявам се, глупости говоря. Така че той го защитава, защото той управлява цяла Саксония. Въпросът за сола скриптура, аз мисля, че или само писанието, мисля, че има едно такава неразбиране малко в евангелските среди. Е добре да поразкажеш малко какво точно си има предвид, защото ние сме говорили с теб преди за това, че хората го бъркат с израза нуда скриптура, т.е. единствено и само или голото писание, смисъл. Виж, по принцип, когато се говори за сола скриптура, не се говори, нали, израза е само писанието, но не е единствено писанието. Не е соло скриптура. И Мартин Лутер, и Жан Калвин, и този Филип Меланхтон, и всички богослови, които държат на себе си и на своите позиции, те прибягват до цитати от църковните отци. Дори трябва да кажем, че Жан Калвин, например, той цитира Йоан Златоуст. Често, доста често. Който е източен църковен отец. Няма нищо общо с западните църковни отци. Но е изпъстрени са техните трудове, те се позовават на мъдростта на църквата. Така че, когато, нали, четем Библията и вярваме в нея, позоваваме се на нея, разбира се, тя е върховният авторитет. Но не бива да пренебрегваме и това, което Бог върши в историята. Ние, нали, можем да кажем, че всичките решенията на всички събори, дори първите 7 събора, са от изключителна важност. Защото те оформят начина на мислене дори на съвременния свят, ако щете. И трябва да ги знаем, трябва да ги познаваме. Ако искаме да сме така знаещи християни, в какво вярваме, трябва да можем да четем и друга литература, освен Библията. Тя си остава авторитет. Нали? Тя не пада. Този авторитет, т.е. не пада, но прочитът на друга литература е също, да не кажа, задължителен, за да може човек да се развива в своите убеждения. Чрез писанието се изпитва всичко останало. Да, безспорно. Върховния сред тези други авторитети, но не. Това е важно наистина да подчертам, не единствени. Аз мисля, че Спърджен казва, че трябва да се пазим от хора на едната книгата. Четат само Библията, респективно, нали, в скоби си я тълкуват както искат. Има такива, да. Които идват от различни традиции, не знам тук колко хора от какви традиции идват, но има такива, особено по-малки общности, които не коригират своите възгледи с други и попадат в тази опасна уловка да се капсуловат по отношение на разбиранията си на писанията. Може ли един въпрос във връзка с авторитета? В началото нарече Мартин Лутер, доктор Мартин Лутер. След това обаче имаше едно колебание, че всъщност той не е академичен учен. Напротив. Каза, че е дебатирал с други, които имат университетско образование, той го няма. Не. Той преподава той е професор по богословие във Витенбергския университет. Въпросът ми е този авторитет, се наричат доктор, кой му го задава? Църквата. Става въпрос за католическата църква. Да. Той никога не напуска църквата. Да. Тя го изхвърля. Августински орден. Да. Да. Тя го изхвърля. Той не напуска църквата. Но в университета на Витенберг. Той преподава пак от името на католическата църква, само че... Добре, нека така да го кажем. Това, което прави Мартин Лутер, е не да разруши църквата. А той притиска нейното богословие до такава степен, че тя
че тя се изявява като разрушена. Защото богословски погледнато, нейното богословие не е логично, не е правилно. И той го притиска до такава степен, че го разрушава. Но той никога не напуска църква. Значи за нас тук в съвременния свят е много лесно. Не ми харесва пастора, взимам си шапката и си тръгвам. При него няма такова нещо. Той не мисли по този начин. Да разделиш църквата, да разцепиш църквата, това е светотатство. В никакъв случай той не напуска църквата. Дори чисто ментално. Той си остава част от нея. Църквата го изхвърля. Шизофренизъм да приемеш църквата, да атакуваш главата на църквата. Ами не е съвсем, защото в крайна сметка, когато нещо, когато видиш, че словото ти казва нещо различно, нали, говорим за авторитет. Кого ще слушаме, казват, нали, Йоан и Петър. Той всъщност, заедно с Калвин, с пуританите, в даден момент, смисъл твърди, че папата е антихрист, т.е. идеята за истинската църква е, смисъл, след като заявява, че папата не е, може да бъде глава на църквата и стига до там, даже има нали, карикатури как той уринира върху булата на папата, която е издадена срещу нея. Изключително саркастичен, но по-скоро идеята за това, че всъщност той е част от църквата, истинската църква. Да, проблемът не е в това дали той е част от истинската църква или не е. Проблемът е в това дали папата е авторитета. Цялата работа е в това. Той си остава в църквата, като казва, да, аз съм си от църквата, от Божието царство, но този не ми е непогрешимия глава. Той е тезисите, които бяха за любовта, за създателната Божия любов, той че любовта на Бога създава ми напомня за знанието, смисъл в един от богословите и философите на 20 век, Корнилиус ван Тил говори за това, че точно така, да. Божието познание е създателно, а нашето е рефлекторно. Т.е. Точно така, да. Един такъв интересен паралел. Да, той се базира на това, на тези стези си. Аз затова ви казах, че тези два дебата са основни за Лутер, за развитието на неговото богословие по-късно. Защото те просто се поставят в една зародична форма, представят неговото богословие изобщо по-късно. То ще се развие. Нали, той, например, в началото смята, че реформацията е предвестника на последното време, че Христос много скоро ще дойде. И по-късно, когато поживява малко повече, нали, разбира, че не е съвсем те. Затова, между другото, е толкова и антисемит. До известна степен. Той обича евреите, но те отказват да се покаят. А Христос ще дойде. И представете си дилемата в неговата глава. Нали? Започва после да ги ругая. Това е много такъв момент. Много съвременни евангелисти използват някои изказвания, негови такива срещи евреите, дали от так, евреите и тяхните лъжи, например, да го атакуват. И нали, с твърдение, че Хитлер всъщност него заема, това е антисемитизъм и така и да черният всъщност симето на Лутер. Да. Не, той накрая наистина се ядосва много, защото прави всичко възможно евреи да се обръщат. Благовества, говори, търси начини да... Обаче, нали, аз отличен опит мога да ви кажа, че 8-9 години усърдна работа с един евреин и ако Господ ще да го обърне, те са толкова костеливи, че просто... Трябва да бъде край. Да. Той се разочарова и до такава степен се разочарова, че отива в другата крайност. Между другото, Мартин Лутер е човек на крайностите понякога, много често. Така и като характер, и като поведение, и като писание, ако щете. Ако не е бил пък такъв вироглав, едва ли е щял да премине през реформацията. Това е бил острието, сърцето на реформацията, Калвин е бил ума. Да. Ако може такова сравнение. Интересна личност, за него може да се намери наистина много. А затова за разочарованието на нашия млад приятел подбрах само тези два дебата, защото наистина можеш да намериш много, ако искаш да четеш. А верно ли, че музикант е бил и то добър
е водил хората? Ами по принцип да. То е, значи, ако отидете в Витенберг, ако имате възможност отидете, то е малко, стария град, едно малко градче, с една улица, на единия край е двореца с дворцовата църква, има градска църква и на другия край е манастир, още като влезете в самия град в ляво. Един голям манастир, където той е бил. По-късно, естествено, му го дават на него. И там заедно с Катерина фон Бора, с която се оженва, бивша монахиня, те се заселват и живеят там. Там, е, там са се провеждали разговорите около масата. Там той е канял, непрекъснато е имало гости в този манастир. И е насърчавал вярващи хора, разговарял е по духовни теми. Бил е така и притегателна фигура. Хората са го обичали. Разбира хубавите неща от живота. Да. Бухем. Абсолютно бухем. Да. Какво може да кажем за няколко думи, може би за праведния, че вярващи живее този момент? Този момент... Може би ще ви разочаровам, но този момент чисто исторически, аз не съм сигурен, че се е случило по начина, по който е описан. Защото той го описва 30 години от момента, в който действително преживява така нареченото преживяване там където, в килията си, монашеската си килия, да. По-скоро това преживяване би могло да се свържи с онова, което Аврелий Августин преживява в градините. Mm-hmm. И Мартин Лутер някак си иска да се отъждестви със своя учител Аврелий Августин Блажени, тъй като това, което преживява Аврелий Августин, оказва влияние върху неговото разбиране за богословието и някак си Мартин Лутер иска да прилича на него, да го подражава. Така както е описана случката, не се е случила, писана е 30 години след събитието. Аз вчера не знам кой ядох, камо ли да си спомня какво се е случило преди 30 години. Нали? Ако трябва да те питам преди 30 години какво се е случило, дали ще го запомниш, по начина по който ще го пресъздадеш. Ако е основополагащо за битието ми, за личността ми, може да го помня. Може и не може, брат и сестра. Така че... аз не смятам, че това е чисто исторически се е случило по този начин, по който той го описва, но при всички случаи това разбиране, че праведният чрез вяра ще живее, също е в основата на протестантството по-късно. И той го разбира това от изучаването на посланието към римляните и преподаването му на това послание. Ти бил ли си там в тая... Няма го петното. Да, и той е хвърлил мастилницата по него. Да. Бил съм. Няколко разговора в такъв смисъл са по-твърдения, описание на срещи с дявола. Да, съвсем естествено. Това е така харизматика на миналото. Когато днешните братя и сестри от харизматичните църкви също виждат дявол под път и над път. Да, и той по същия начин го вижда. Мишо, нямаме ли повече въпроси? Еми, аз поведявам. А как става така, че лутеранската църква не последва Лутер в разбирането за суверенитета на Бога в спасението? За свободната воля, за робството на воля. Откъде вадиш това? Откъде вадиш това заключение? Че лутеранската църква не го вярва това. Вярва го? Как да не го вярва? В робството на волята вярва ли? Да. Значи грешно съм. Значи, зависи, виж сега, ако говори за днешната лютеранска църква, има много такива либерални течения и така нататък, но в самото начало нещата са били съвсем различни. Даже и в днешната лютеранска църква има, аз имам колеги познати, които са лютерани, но те са евангелски, с евангелски разбирания, т.е. те са последователи на Аузбургската изповед на вярата. И ти ако вземеш тяхната изповед на вярата, тя си е реформаторска. Така че дали някой отделен свещеник вярва или не вярва, това не е показател, че цялата лютеранска църква
така че Мелахтон всъщност... Да, имат разлика. Той дооформя, така придава сериозния вид на лютеранското богословие. Той създава азбуската изповед на вярата. Като засегна някои от тезите, нали, за закона, е много интересно отношението на Лутер към закона и отношението на Калвин, което се пренася респективно в двете традиции, лютеранската и реформистската, в смисъл калвинистката традиция. Какви са твоите наблюдения в Лутер е по... как да кажа, по... по-ясен по отношение на своето разбиране за закона, в смисъл такъв, че за него няма нюанси в закона, такъв какъвто по-късно Калвин ще видим в неговото разбиране. Лутер е някакси по-праволинеен в този смисъл, че той възприема закона и делата като нещо тежко и непосилно за вярващия. И не отива до тези нюанси, които по-късно Калвин ще добави. За него това е тежест при всички случаи. Той се опитва много да спази всичките изисквания и на църквата, и на Библията в частта на закона, но счита, че не е възможно. Тоест противопоставя един вид благодата и закона. Да, точно така. Може да го... Докато при Калвин това не е точно по това. По-скоро при Калвин има хармония, те трите употреби на закона. Да. Ще разгледаме като стигам до Калвин. Има разлика. Това е важно. Но съвременни реформирани църкви са по-скоро близки до лютеранството. Така е, да. Това е калвинистското в това отношение. Просто защото не го познават другото. И пак да се връщаме на този въпрос, какво четем. Да. Ако не се четат трудовете на авторите като източници, просто няма смисъл. Да, богословието и вярата, те са наука. Те не са да си смукваме неща от пръстите. Както виждате, дори по отношение, когато става въпрос за дебата в Лайпциг, Джон Ек не го обвинява в нещо химерично. Той казва, ти си бухем. Ти си от Бухемия. Ти вярваш това, което Ян Хус вярва. Виждате как знае в какво да го обвини. Той е наистина така. Той изповядва точно това, което, почти точно това, което Ян Хус изповядва. И затова по-късно бива и отлъчен. Просто защото няма как да се съберат двете неща. Но това е защото Джон Ек си знае урока. Чел е. И противниците си е чел, да, като Ян Хус. Въпросът е как един средновековен човек може да постави начало на новия век? Това е много труден въпрос. Значи, виж, това, което си мисля, реформацията, ако не беше Мартин Лутер, напрежението е толкова силно в католическата църква по това време. Корупция, индулгенции, непоследователност в богословието. Купуват се титли, браво на тебе, ти много четеш. Да, всичко каквото може да се сетите, напрежението нараства. Според мен реформацията не можеше да се случи по-рано. Защото я няма печатницата. Реформацията може да се случи по-късно, ако не беше Мартин Лутер, но рано или късно те щеше да се случи. Нещо щеше да гръмне. Ако те се бяха усетили, католиците, и го бяха арестували, и му бяха отрязали главата по-рано, реформация нямаше да има. Но от друга страна, неизбежно нещо щеше да гръмне. Просто това напрежение няма как да се овладее. А от друга страна, когато той преди да отиде в Лайпциг и трябва да бъде изпратен в Рим,
Фредерик Мъдри има доста голяма власт, защото той удържа навлизането на турската, на Османската империя, която стига до Будапеща и Виена. И той е ключовият лорд-електор по това време. И затова, от друга страна, папата иска да прокара своя син, да стане следващия, не папът, императора. Император иска да направи така, че неговия син да го наследи, само че там императорите се избират. И той го поставя като цар на германците. Ако искаш да бъдеш избран за император, трябва да си първо цар на някакъв народ от империята. Той го прави цар на германците, за да може да го вкара вътре в кюпа, да бъде избран евентуално след него. Императорът има нужда от подкрепата на народа и от подкрепата на лордовете. Лорд-електора Фредерик Мъдри очаква от една страна да дойдат османците. И всичко това е толкова нагнетено като напрежение, че затова Ватикана изобщо не се занимава с Мартин Лутер толкова много. Те се усещат много късно, около 23-та, 4-та и 5-та, че всъщност Мартин Лутер се бори за свободата, застава срещу свободата на волята, която е основополагаща теза на Аристотел на католическата църква. И затова те му изпращат Еразъм Ротердамски, който пише за свободата на волята срещу него. Защото те най-накрая разбират, че въпросът тук става дума за основоположно учение на църквата, което Мартин Лутер атакува. И в отговор на Еразъм той пише за робството на волята. Защото това така са дебатирали хората по това време. Ако по-рано се бяха усетили, реформацията нямаше да има толкова голям успех, какъвто има. Може ли се каже, че инвазията на мохамеданството в Европа създава условия за възникване на реформацията? Създава условия, да, защото то първо прогонва всички творческо мислещи хора, които отиват в Италия. Оттам се възбужда Ренесанс, Просвещение и така нататък. Просвещението е по-късно. Ренесанс, който започва да се прокарва нагоре към Западна Европа. Хуманизма не е в този вид, който ние днес си мислим. Хуманизма в онзи вид, чистия хуманизъм, истинския хуманизъм, се прокрадва в университетите нагоре. Хората започват да се задават въпроси. И не случайно това напрежение от една страна, това Ренесанс от другата страна, създава наистина натиск. А затова казах, че църквата рано или късно щеше да падне. Защото няма да може да издържи на тези въпроси. Тя не може да отговори на въпросите. Е, тук се иначе вижда Божията ръка. Да, при всички случаи. Това може да използвам за маста, за да направя реформацията. Да, но хуманизма е изникнал като идея след реформацията. Е, не след реформацията. Това е когато, нали... Тук бъркаш. Това е абсолютизъм. Не. При Тома Аквински, връщането към Аристотел, гръцката философия и така, това са начинките всъщност на хуманизма, ако не се лъжа. Да. И всъщност точно в богословието на Тома Аквински, което Лутер определено не е съгласен, е заложена тази концепция за свободната воля, която това е такова. Да. Тъй като е августинянин Лутер. Излиза, че Еразъм е пелагианец. Да. Така е? Той не е случай, той е почти. Аз не си спомням, не, той не го нарича така, но той си го кове здраво в книгата. Въпреки поговорките, какво беше? Яйцето, което снесе Еразъм, Лютер излюпи за реформацията, така се казва. Не, те си вкарват автогол, обаче много късно разбират, че си го вкарват. Относно това, че той е бил монах и в последствие се жени, има ли някакви... А той се, така се каже, размонашва. Този манастир, в който е бил монах, разпуска всичките монаси.
Катерина фон Бора също е бивша монахиня. Той проповядва срещу целебатството и срещу монашеството изобщо. И така дава свобода на монасите. Така че по-късно той вече не е монах. Той е просто пастир. Баща на децата си. Баща на децата си. Много интересно тези взаимоотношения между Лукас Кранах и той самия. Има една много интересна картина. Разпятието и Христовата кръв, която пада, една от капките пада под кръста се Лукас Кранах, Лутер и още други хора от Витенберг, пада върху него, върху неговата глава. Така, той си възприемал или са го възприемали така много героично. И са го... Така, дигали са го на висок пиедестал, да. Семейство Кранах и семейство Лутер стават... Мисля, че Мартин Лутер и жена му са кумове на Кранах. Може би за тази героичност стои неговата сила, защото той е бил изключително смел, когато е вярвал, че е прав в това, което прави. И това нещо вече го издига в очите на хората. Така изглежда на пръв поглед, но той е доста раним човек. Много се страхува, когато трябва да се яви във Вормс. Той даже иска да отложат с едно денонощие, мисля беше, или с няколко дни, защото се притеснява, че ще бъде, как ще се представи. Раним човек. Не е така. Така изглежда, защото такъв тип хора обикновено са, как да кажа, на първи прочит на повърхността, като го видиш, изглежда много нали, бомбастичен и така мъжага, но раним човек е бил и той в същото време. Най-вероятно после тази заповядане, както на Исус на Рим, бъди силен и не съвчай на нас. Иначе не стават нещата. Да, определено. А нормален ли е бил по това време този стил на говорене с много епитети, обиди и сарказъм? Да, да. Особено от устата на Лутер съвсем нормално. Не знам, в контекста е било естествено да бъдат такива груби дебати. Ами да, по принцип да. Това са били сурови хора. Хора, които са живели различен живот от нашия. Политически некоректни. Абсолютно некоректни, даже не политически, изобщо некоректни. То обижда наред. Така е. Даже има един сайт, сега в момента, ако искаш да бъдеш обиден от Мартин Лутер. Има изречение на... Стотици генератор на обиди от истински цитати от Мартин Лутер. Милителен сон. Са жестоки. Да. Ето и Калвин в институциите, като там говори за анабаптистите, не е благ и кротък. Определено смисъл. Сравнение с него и Лутер не може да има в това отношение, но Мартин Лутер наистина не си е поплювал, що се отнася до изразни средства. Това е за стила на Искрис. Така е, да. Емилцев не говоря писмата на Мартин Лутер. И той първо започва с типите на Лутер, не доктор, а до дебелата небогогодна слонянка, която е бил. Така почва. Тук го пише. Да. Значи така се прави реформация. Внимай се пак, да? Дебилоки и така. Това не е приложимо в днешно време. Ами, някои хора се пробват да го прилагат, ама... Кои са те да ги смъмрим така? Ами, един от ляво ми.
Ти че от всякъде не говорят за човешки права всякакви, нали, малко по-трудно е. Когато хуманизма дойде в повече, идва момент, в който трябва да използваш остър език, според мен. Защото словото казва, че по-добре плесница от приятел, колкото влага и добри думи от неприятел. Съвременният човек се е научил да говори много благо и възпитано. В същото време в сърцето му и в ума му има не много благи и възпитани мисли към тебе. И понякога човек трябва да чуе нещо рабато и грубо. Не да бъде погален с перо, да бъде ударен с чук, рабат. Да бъде събуден, да бъде стресен. Те винаги са дебатирали много, как да кажа, образно. Помните Джон Ек и неговата книга, тя се казва Обеликс. Ръжен. Нали? Откъде е взето? Срещата на Христос с апостол Павел. Срещу устен не се рита. Това е устена, който аз ти предлагам, в други думи му казва той. И Мартин Лутер му отговаря, да, ама аз ти давам звездичка. Аз съм зорницата. Христос. Има образност в това, което пишат. А интересно, уританите са споменавали Мартин Лутер с... Какво са го споменавали, така да се каже? Какво е... Аз не го... Когато се подготвях за това, нямах предвид да говорим за това дали пуританите са го цитирали. Сигурно са го цитирали, да, не знам. Да, ако някой се сеща, да даже аз по-позме към всички, дали някой се сеща. Но по-скоро това, което си мислих е, че много от неговите концепции, които видяхме тук изложени, по-късно те се развиват и доразвиват от пуританите. Затова започнах от него. По-скоро индиректно, да кажа. Да. Антропологията опред. Човек е поробен, мъртъв, да. Това е зелено в пуританското богословие. А мисля, че в тея бележките на Уестминстърското събрание, когато подготвят стандартите, там катехизисите и изповедта, директориите за публичното поклонение и за служителите на формата на управление, Мартин Лутер е цитиран в тях. Просто в момента не мога да се сетя колко пъти, но със сигурност фигурира, защото там на Уестминстърските богословия са били широко така, и дълбоко образовани хора, нали, смисъл. А и са запознати сигурно с творчеството, нали, богословието на Лутер. Няма как да не е по този начин. Така че са го цитирали Вилян и Уилям Перкинс е изключително повлиян от Лутер. Който е бащата на пуританството, всъщност, още прието. Нали, те обвиняват Калвин в това, че той е, нали, човека, който говори за робство на волята и така нататък, и така нататък. Всъщност не е той. Мартин Лутер е този, който за пръв път поставя тази доктрина така на масата категорично. Повече 50 години. Да, повече 50 години при това. Носим години, мисля, че Калвин, когато Мартин Лутър става тези сети на вратата ги заповядва нещо от да. Сорта. Бил малък, да. Той е друго. Той е друго, второто поколение. Той е следващото поколение, да. Но те са чели книги. Това е, мисля, че е много важен момент и казват, нали, че реформацията е движение на високо образовани университетски преподаватели, защото ако видим наистина и Мартин Лутер е бил преподавател, Жан Калвин е бил високо образован и основател на Женевската академия, която също е била позната като училище на смъртта, защото хората, които отиват там да учат, после са били насърчавани, се връщат в местата, от където са дошли, където има преследвания и страдания и мъченическа смърт, много от тях. Но действително са завършвали с мъченическа смърт живота си. И пуританите, които в Оксфорд, Кембридж са били образовани и презвитерианите в Шотландия, които в Сент Ендрюс са били образовани,
са чели, са писали страшно много. Аз мисля, че е изключително важен момент, за да оценяваме един вид с това, което Бог е правил в историята, да четем колкото може повече трудове на тези Божии служители, които са живели и работили за Божията слава. Имаме на български тая поредица класическо-християнско наследство. Насърчавам, ако някой все още не е запълнил поредицата си, да помисли сериозно. Затова има други книги, които са в... има книги за живота на... Мартин Лутер, живот и творчество, мисля, че се казва, че тая биография на Мартин Лутер. Някои книги вече има за Калвин, институтите на Калвин, родството на волята, посланието, коментар към посланието към галатяните. Протестантите са четящи хора на книгата. Всъщност, през училището на Калвин минава реформацията към Англия като... Женева, да. И включително и Женевската академия. И всъщност Женевската учебна библия, първата учебна библия не е случайно, смисля, тя е съставена там. И Калвин, дали директно или индиректно неговото влияние носете, че това е библията, която пуританите носят при гримите в новия свят. Така че Женева е бил изключително важен център. Това ще говорим, когато дойдем време за Калвин. Неговото наследство, това на Калвин, просто ако се замисли човек какво е оставил пък той, формира изобщо Западна Европа. А всъщност пуританите реално, т.е. след тази начална реформация има едно затише, да. Който всъщност пуританите те възстановяват. Може да се каже така. Да, между прочим е качена лекцията, предната лекция на брат Румен Пократилов в групата за пуританите, пуританско наследство, така че само може би трябва да, тъй като има някакъв шум в записа, трябва да го изчистим и да качим отново, но който има търпение да го изслуша, пак ще бъде изключително ценно и записът от нея също ще бъде качен там и на сайта на Евангелска съборна църква София. И затова ли ходите с такива неща на тениските? Да. Иначе няма да ни чуват добре. И аз така си помисля. Ние с Момчил говорим за следващото събиране, което като тема е, ако искаш, Момче, да споделиш това, което... Да, това, което... Няма да се изправя. Да. Това, което... Предлагаме. Ще се изправя, да мога да се бърна към вас. Това, което си говорихме с Ники, че освен, нали, разглеждането на исторически личности от реформацията, от времето на пуританите, нали, връзката с нашия живот днес и ползата, която може да бъде, искаме да има събиране, в които да се разглеждат отделни теми, които са били, така да се каже, любими за пуританите. И една от темите, която искаме да се спрем другия път, това е семейното отклонение. Нещо, което липсва много в нашето време. И това, което в разговорите ми с всички, нали, приятели, братя и сестри, които, нали, така да се каже, следваме учението на пуританите, нали, калвинизма, моето желание е да не само да влизаме в евентуално спорове и дискусии с тях, а това, което да направим е да покажем превъзходството на живота на един вярващ човек, който има в главата си, ума и в сърцето си, знанията и доктрините, които изповядва реформираното богословие. Да покажем и обратно колко пък един вярващ страда и е лишен от благословенията, които пък дават тези доктрини и тези истини. И едно от тези практики, които, нали, са имали пуритани, това е било семейното поклонение. Това е липсата на такова в християнско семейство, има
катастрофален ефект и обратното. Наличието на такова поклонение може да даде много и всъщност запазва нашите семейства, запазва нашите деца, защото днес изкушенията и влиянието на този свят са изключително по-силни, така се мисля, това, което виждам, случва. И освен молитвите за нашите деца и за нашите семейства, е необходимо и едно здраво доктринално учение, което, както се казва в писанията, те няма да забравят до края на живота си. Аз съм изключително благодарен за тази добра лекция и мисля, че имаше чудесни въпроси, които така разглеждахме. Пастор Станислав Алексеев каза, че не ще бъде като учен, няма да бъде точка. Аз като пастир. И наистина мисля, че беше, за мен беше изключително интересно, надявам се за вас. Нека да се помолим да завършим тази официална част на събирането и ще имаме време за разговори така след това. А пък насърчавам ви, ако не сте посетили тази група във Facebook, да направите пространството наследство, за да можем да поддържаме връзка и информация за следващите събития и така. Нека сега обаче да издигна сърцата си към престола на благодата. Нека се моли. Всемогъщи Боже, небесен Баща, ние ти благодарим за тази прекрасна привилегия в твоето присъствие да бъдем този ден, да бъдем насърчени от твоите велики дела, Боже, от твоето промисъл в историята, как ти си използвал дори враговете на вярата, за да възстановиш светлината, Боже, да възстановиш светлината на Евангелието и да може наистина да достигне дори до нас днес тази блага вест за спасение чрез вяра единствено и само в Христос, чрез Неговата смърт и славно възкресение. Моля се, Боже наш, да ни укрепваш и да ни даваш благодата си чрез Твоя дух, чрез присъствието на Христос в нас и сред нас, да живеем угодно пред Тебе, за да бъде наистина прославен нашия Спасител, всичко, което правим, което сме и което споделяме. Моля се да прославиш Сина си във всичко, за да може наистина тази светлина да премине в следващото поколение, вярата да бъде запазена и предадена на децата ни и на внуците ни според Твоите чудесни обещания. Благодарим Ти за нашите любезни домакини, за Първа евангелска църква Божия. Можем се да благословиш това свято събрание Божие, да нараства с нарастване дарено от Тея. Благодарим Ти за служителите, които си поставил в тази църква Божия. Благодарим Ти за пастор Станислав Божий, за неговото семейство. Молим се да го укрепваш, да го водиш и да го благославиш с все по-дълбока мъдрост Божия и с Твоята благодат за заслужен Твоя народ. Благослови семействата ни Божия, благослови събранията ни Господи, благослови чрез Твоята църква народа ни Божия, за да те познае, да бъде наистина последовател на Господ Исус Христос според великото поръчение на Матей 28 глава. В името на Исус Христос се молим, нека бъде вечна слава на Тебе, Отче, Син и Святи Дух. Амен. Амин.